Здравейте, здравейте! Добре дошли на кафе! Днес с доктор Папазова ще си говорим за лимфната система. Съвсем неоснователно пренебрегвана, като че ли малко даже се знае за нея, а всъщност е не по-малко важна от кръвоносната Мария за здравето ни, така разбрах. Винаги се е знаело в този потенциал на общата медицинска наука от древността до сега, колко е важна лимфната течност. Какви функционални особености има, как без нея ние просто сме загубени. Но в процеса на създаване на една нова стратегия от около 100 години, която абсолютно погрешно наричаме традиционна, това е фармацевтичната индустрия, която откупва вече нашето образование. Наистина, по време на обучението ни някакси се замъглява идеята колко е важно да обръщаме внимание на чистотата, на лимфотока, да знаем всички параметри на лимфната система, която е част от имунната. И по-точно и двете са заедно. Кажи ми какво е. Що е то лимфна система? Лимфната система е система от тръбички и възелчета, които тръбички почти не се виждат. Те следват, ето идеално, те следват като мрежа в цялото тяло. Както кръвоносната система и венозната и артериалната са мрежа, паралелно с нея тече лимфната система. И това е един бульон, който се получава от изтласкване на плазма непрекъснато от артериолите, които се свиват и изтласкват плазма. В междуклетъчното пространство, научно се нарича екстрацелуларен матрикс, плува една течност и това е този бульон, който наричаме лимфа. От една страна храни и плува без съдове в началото. Просто пронизва всяка една клетъчна мембрана. Носи без съдове? Лимфната система няма пътища. Има пътища, но в съдовете влиза, така да се каже, на втори план. Минава, обмива клетките, храни ги с мазнините, които взима от чревния тракт, защото тя е мазната, инертна течност лимфата. Храни ги, като ги обмива, не ги ли чисти? Чисти ги и вече влиза в съдовете и внимателно и бавно, ние трябва сега да кажем как да ускорим този поток, влиза в долната празна вена. Цялата лимфна течност се отича във венозната система и минава през сърцето, за да се пречисти. От една страна, тя носи клетки на имунната система, които изяждат всички боклуци, които ние получаваме, пестициди, остатъци от храната, от мръсния въздух. От друга страна, храни. Освен това, в този бульон плуват крайните нервни окончания. Там постъпват сигналите от ендокринната система. Всеки един стрес, емоционален, след малко ще говорим и за тая връзка, лимфна система емоции, всеки един емоционален стрес трябва да стане достояние на всяка клетка. И това става благодарение на лимфата, която, освен че е мазна, бих казала даже малко преувеличена, тлъста течност, инертна течност, и поради това, че там съдържат много соли и тя е електролит. Така че това е едно много сложно пространство, една течна тъкан, която трябва да бъде наистина много реабилитирана в днешно време, защото тя трябва да бъде винаги чиста. Правилното функциониране е много свързано с здравето ни, се оказва. Изключително важно. Тези съдчета почти не се виждат. Те имат едни мънички клапички, които обаче се задвижват само ако имаме активна мускулна дейност. Да. Точно както и с вените на долните крайници. А ние нямаме такава. Ние непрекъснато седим. И тази лимфа трябва непрекъснато да циркулира, да се обменя, храни, чисти. Ние наистина, целият чистач на организма, нямаме друг механизъм. В лимфата да се оттъкат всички отпадъци. Да, като гледам, то насякъде, през всичко в тялото минава. Там и клетъчната сигнализация, това дебело искам да подчертая, там клетките комуникират. В лимфата се осъществява целият този разговор, който прави тялото единна система. И когато тая бистра, финна течност вече е гъста, желеобразна, както много често се случва. От затлачване или от какво се получава? Да, става желеобразна. Значи, тя трябва непрекъснато да циркулира, за което трябва съзнателно да се грижим. Дали ще е масаж, дали ще правим някакви гимнастики, дали ще се чистим с отвътре. Трябва просто да имаме една идея, че лимфната система... Ставайки желеобразна, тя не може да изхвърли, да изнесе. Има лимфни възли, които допълнително са като гари, на които се стоварва боклука. Знаем, че имаме лимфни възли. Те могат да се опипат и се подуват, разбира се. Освен това, общия отток на тъканите. Може да няма видим отток гава. Обаче тъканите... Ето всъщност места с лимфни възли, тук подмишниците, сливиците са един много голям лимфен басейн. Далака е орган на лимфната система. Всички пайрови плаки в червата,
тия малки възелчета, за които много пъти сме говорили. Тимусната жлеза, която е един университет. Така ли? Да, тимуса тя се намира тук някъде, нали? За белите кръвни клетки. Точно тук се намира, да. Добре е да се удря сутрин, да се потупва. Защото ние трябва да се грижим за непрекъсната циркулация на лимфата. Значи лимфните възли, сливиците, тимусната жлеза, далака, паровите плаки в червата, те също са лимфни възли, само че чревни. И ето тук е показано как се филтрира в крайна сметка през бъбрека цялата лимфна течност и след това отива в долната празна вена и минава да се пречиства заедно с венозната кръв. Тя за това всъщност нещо, което прочетох и ме изненада, че тя подкрепя всички други системи в организма. Да. Храни всяка една клетка. Храни всяка една клетка и я дренира, и я очиства. Именно за това трябва да има методи да се дренира самата лимфа, защото се дренират 75 трилиона клетки в нея. Тя е един бульон, една движеща се такава гъста течност, в която влиза буклука и от която хранителни вещества и импулси, сигнали отиват към всяка клетка. Освен това вътре има клетките на имунната система, които вършат своята работа, да разпознават антигените. Ще по някакъв начин са неразривно свързани двете системи. Ние говорим за лимфно-имунна система. Те са абсолютно интегрирани. Добре, Мария, каква е причината да се затлачва, да се задръства, да става желеобразна тази течност, която трябва да е бистра иначе, освен токсичния свят, в който живеем? Начини на живот. Значи, освен, че ние непрекъснато се пълним с токсини и това става безсимптомно, както казвам, ние не усещаме как вдишваме, остави хранене и всичко, дори ние седим непрекъснато, така че тая лимфа не се дренира, не се изпомпва, застоява. И всъщност процеса на състаряване в началната си степен е това просмукване на тъканите с лимфа, които още не са изразени оттоци, но тъканта вече не функционира правилно. Казваме в медицината индуриране, втвърдяване от отлагане на лимфа, която не се е задвижила, станала е гъста, инертна и просто се е спряла и останала там и е циментирала, така да кажа, тъканите в междуклетъчните им пространства. И това е изключително опасно. От друга страна, говорили сме в това наше холистично училище, че ако ще е холистично, зад всеки един процес в тялото, който е патологичен или пък е процес на оздравяване, стои някаква душевна нагласа. И за да бъде съвсем... За физическото му проявление имаме предвид. Всяка една клетка получава именно чрез лимфата в екстрацелуларния матрикс всеки един емоционален импулс. Но като кажа емоции, мисли, памет, това са подсъзнателни процеси. Ние не можем съзнателно да разберем как пречим на здравето на нашата лимфна система, респективно на цялото тяло. Лимфната система, нещо както бъбреците с страх, черния дроб с гняв и така нататък. Тук ще бъда четяща, за да бъда много конкретна. Добре. Подсъзнателните причини за дисбаланс в лимфната система и имунната би трябвало да разбираме са: какво е нейното духовно значение на първо място? Какъв подтекст носи тя? Трябва да аспектираме към живота си. Пречиствам се, освобождавам се от всички товари, има се предвид и психични товари. Ето, аз преживях 2 погребения за 3 седмици. Сега това нещо трябва някакси да го смеля, да знам, че живота е вечен и да не се затормозвам и да не нося този товар и тая мъка. После, грижа се за ясни отношения с околните. Тук имаме всички големи проблеми, а тя е тази, която разграничава. Това е чуждо, ще го изхвърлим, това не е нужно на организма, а това е полезно. Тая клетка има нужда да я нахраня, а тази клетка има нужда повече да я изчистя. Тези ясни граници в нашите взаимоотношения трябва да бъдат аспектирани към тази система и това, което пак много ни липсва. С доверие и радост се отпускам по течението на живота. А ние искаме непрекъснато всичко да контролираме и никакво доверие нямаме, че и доста сме и безрадостни, ако се забелязва. И конкретно, лимфните съдове. Какво послание има там? Живота е в движение. Аз съм буден, прояснен, в течение, реагирам адекватно на изискванията на живота. Това само по себе си не е лесно. Лимфни възли. Грижа се за реда, поставям граници, но при това оставам изцяло потопен в безусловната любов и не се втвърдявам. Човек не трябва да бъде догматичен, трябва да бъде разкрепостен, тоест в живота да се си развива. Казвам простичко, ако чисто емоционално, психически не сме такива чисти и ясни, да можем да поставяме граници, да се движим спокойно, с правота, чистота, взаимоотношенията, това ще решили по същия начин. Няма да се движи добре, ще е затлачена и лимфата. Абсолютно. Здравословни
Новите смущения са указания за проблеми с безстрашно и доверчиво изправене срещу света и утвърждаване на живота във всяка изразна форма. И знанието, че това ще ни лиши от този страх, който ни пречи на доверието и радостта, че живота е безкрайен. Всеки път казваме, че в холистичното училище трябва да се опитваме да имаме и по-различен поглед, но въпреки това, за да има ясно на хората, ще поднасяме и много прагматично нещата. Какви са симптомите, когато нещо не се случва добре с лимфната система? Задръстена, затлачена и в крайна сметка до какво водят? Ще бъда радикална. Значи тялото не се храни, не се чисти и до какво води? До всякаква болест, да го наречем, до всякакво патологично състояние, което според конкретния човек, ако той има генетично предразположение, да речем към артрити, ако еде прекалено много хибридни ГМО зърнени храни, ще се появи артритна болка, отток на ставите, болка там. Самото чувство, човек си усеща как и сам си казва, съм затлачен, муден, инертен. Това вече е символ, че е затлачена, мудна и инертна лимфната система. Синдрома на хронична умора, всякакви болки, всякакви диагнози се свързват и на първо място трябва да се погрижим за активиране на потока и за пречистване на лимфата. При всяка една диагноза, дали ще е главоболие, дали ще е гастрит, всеки един възпалителен процес в организма, особено хроничните, отделят към лимфата много повече умрели бели клетки, много повече токсини от самото възпаление. Преди и след всяка оперативна намеса трябва да се погрижим специално за лимфата. Даже в Руска академия на медицинските науки са разработили цялостна стратегия, колегите, за пречистване на лимфата на пациенти и това се прилага клинично. Не случайно през 2012 година в учени от Каролинския университет дигнаха знаме, занимаваме се вече с лимфата, пишат се книги за екстрацелуларния матрикс. Като каза книги, сега ще поканя една гостенка, която е написала книга на база собствения си опит. Книгата е Пътя на лимфата, ключ към живота. Тя е описала как се излекувала с пречистване на лимфата. Да, не е лекар, но пък за сметка на това е основател, председател на Сдружение Духовно огледало. На мен много ми харесва това, че не е лекар. Тетяна Костадинова, сега ще я поканя. Ами да, защото може би по-лесно може да се откъсне от някои закостенели неща в медицината. Здравей, добре дошла, много ми е приятно, заповядай. Кажи ми, какъв беше проблемът ти въобще, за да тръгнеш и да стигнеш вече до написането на книгата? Ясно, но какъв беше твой проблем, за да започнеш да пречистваш лимфата си? Аз лично смятам, че всеки човек има такъв проблем. Няма човек, който да няма задръстена лимфа. Да, ние преди малко сигурно си чула. Няма човек, който да няма задръстена лимфа. Просто идва един момент, в който задръстването става малко по-сериозно. И това означава, че има нарушени енергийни потоци в организма. При теб какво се изрази това по-сериозно задръстване? Ами винаги, и ако хората не знаят, винаги това е образуването на малки топчета или бучици по тялото. Такива масни образования, които наричаме или... Уж наричаме масни образования. Абсолютно твърдя, в резултат на един голям експеримент, който лично аз направих със себе си, и той е вече преди 6 години. Тоест на теб ти излязоха някъде? Може да нямаме бучици, но това трябва просто... Бучиците са на местата, където има лимфен втвърден възел. Това са обикновено тук, ингвинални гънки. Това е навсякъде. Това е навсякъде. Аз започнах от гърдата. Значи 10 години, преди тези 6 години, открих бучка на гърдата си. Да. Но винаги съм била много заета, била съм няколко пъти заместник министър. Как си заета за такова нещо? Аз веднага щях да се ужаса от... 4. Аз много пъти, просто в един много сериозен ритъм на живот съм имала натоварен. И винаги съм имала едно на ум, че аз сама ще се справя. Това може би е много важна нагласа. Това е нагласа и вероятно, понеже вярвам и в прераждането, съм имала тези познания от предишни животи, вероятно. Може би. Добре, излезе бучка на гърдата и не се ли оплаши веднага, не отиде ли да се консултираш? Не, аз лично малко не вярвам на съвременната медицина. Така. Не вярвам. И какво направи? И това си е право на всеки човек. Разбира се, вярва, други не вярват. Всеки си има някакъв път. И така, това го оставих, но с течение на времето започнаха те да се размножават, тези бучици. Отидоха под мишницата, тук на врата, под слюнчените жлези
И това е в резултат на години. И всички хора искам да знаят, че тези неща нямат друг клиничен или физически признак, че нещо ти става, но бавно и постепенно вътре си се създават такива процеси, които изцяло затлачват лимфната система. А лимфата абсолютно е свързана с енергиите в човешкото тяло. Добре, Таня, но все пак не се ли замисли, чакай сега, да се консултирам все пак, размножават се, случва се нещо. Ами откъде да знам с официалната медицина? Знам ли, човек е нормално да стресне, когато те се увеличават. Стават повече, очевидно не се справиш сама. На мен, аз знаех, че аз нищо не съм правила и знаех, че ще се справя сама. Защото всичко стана ми ясно, че това е проблем на лимфата. Как ти стана ясно? Ами, когато тук на ухото ми, на ушната ми по-точно, по-коректно да се израза, в зоната има зона специално на туморни клетки. Това е тук горната част на ушната мидичка. Излезаха там едни уплътнения. Тук, така ли? В тази част? В улейчето. Съвсем в улейчето? Да. Ми стана ясно, че това е свързано с лимфата. И така, масажирайки ушната си мида, отзад на задната част на ухото, се получи едно балонче, което се изпълни с течност. Ела, моля те тук да ми кажеш, Мария, може и ти да дойдеш. Да търся. Ей, така ще обърна, за да виждаме. И така започнах да търся каква е тази течност. Тук в това уличе се направи едно уплътнение. Да. Започнах да масажирам, защото ако навсякъде, където се търси как да си прочистваме лимфата, общо взето не е ми навсякъде. Това е с масажи. Ама ти до този момент мислеше ли си, че е лимфата? Абсолютно бях убедена. Просто да го разнесеш това топченце някакси, но не мислейки, че от лимфата... Естествено, аз знаех, че ще се разнесе. Не е завършила медицина, знае за лимфата. Да, има нещо такова. Не, по пътя на логиката. По пътя на логиката, между другото, аз съм завършила химия и физика. И благодаря много на тази наука, защото ми е дала мислене, което да търси причина и следствие. Нали, много е важно човек да има точно такова мислене и като започваш да си задаваш въпроси, стигаш до нещо, което не можеш да намериш отговорите. Какво е лимфа? Нали, четеш и как да я изчистваме, така стори ми се твърде много малко, само да я масажираме и да пиеме някакви билки, които да чистят. Това за мен не беше достатъчно. И аз реших, че това се движи по тялото. Точно, нали? Лимфата навсякъде. Значи, какви течности, значи нещо се движи вътре. Или кръвта, или лимфата, защото не може да са течностите между клетъчните, защото те нямат пряк израз външен. Да, те отиват в лимфата. Те отиват в лимфата. Тоест, при всички случаи нещо трябва да правим с лимфата. Така. И понеже последно това се образува на ушната мида, т.е. на върха на главата, ясно ми е, че лимфата тече от краката към главата. И бута със себе си токсините, които се намират в човешкото тяло. Лека по лека ти ги разполага гърди, мишници, отзад и накрая в ухото. Да, и започват да се втвърдяват. И местата, където се образуват такива топченца, това са лимфните възли. И аз си зададох въпроса, добре, а какво ги е провокирало? Какво направи вътре в лимфата, за да може да се сгъстява лимфата? И открих най-важното нещо, вероятно, което искам и много ви благодаря, че поставяте темата. Това са паразитите в човешкото тяло. Айде сега да се върнем там да ми разказваш, защото... Това са паразитите. Много хубаво решаваш, стигаш до извода, че това е лимфата, тя е бутала, тя е донесла тези токсини, трябва да се справиш. Нали? Добре. Как реши каква терапия да избереш? Защото масажа, каза, очевидно не е достатъчно само да си масажираш топченцата. Изглеждаше ми несериозно и малко. Съобразно проблема, който се получи само от един масаж, като аз ходех на масажи, нали? Изобщо съм полагала грижи за себе си, защото човек като е силно в напрежение живеещ, трябва да е безумен да не направи нищо за себе си. Нали? Трябва по някакъв начин да се грижи и разтоварва.
И въпреки тая грижа виждаме, че се е стигнало до това затлачване и какво стори? Ти се несериозно, недостатъчно? И реших, че трябва да се направи нещо, което да върви по меридианите на човешкото тяло. Другото важно нещо, което нашата съвременната медицина, и затова не отидох на лекар, защото те не разглеждат организма като цялост. А всичко е свързано. Разбира се, и това, което каза, че те е научила химията преди причина и следствие, у нас официалната медицина, за съжаление, все още лекува само следствие. Аз разбрах. Тя е за спасяване на живота. Тя не е друг вид медицина. Да, точно така. Това е стратегия за спасяване на живота. Ние не я критикуваме, просто уточняваме. Мария, нека кажем, че най-интересното оставаме след рекламата. Продължаваме веднага. Трябва да видим сега реклама. Какво избираш като лечение и как се справяш с тези проблеми? Защо сега се чувстваш прекрасно след рекламата? И така, с доктор Папазова и гостенката ми днес, Таня Костадинова, си говорим за лимфната система, за пречистване. Таня от собствения си опит е написала и книга, която е свързана с пречистването на лимфата. Само припомням, ако някой сега се включва в резултат на бучки, образования, които ти се явяват, разбираш, че трябва да пречистиш лимфата си. Сама стигаш на база на предишни знания, неща, които си чел, които си учила. И как реши, на каква терапия се спря? Така, само искам да кажа, че разбрах, че няма нито едно усилие, което е направил човек в живота си, да не влезе в полза в определен период от време. Аз от малка имам някаква страст към източните философии, науки, за здравето, за тялото, за всичко. И в един миг се оказа, че всичко, каквото съм учила, не в училище, което като хоби, като интерес, всичко това го обединих и направих една система, която приложих върху себе си. И така реших, няма да отида на лекар, значи, което означава, ако бях отишла на лекар днес, абсолютно със сигурност нямаше да съм тук. Просто беше страхотен риск. Но риск губи и риск печели, както нали? И просто започнах най-големия експеримент в моя живот. Това е експеримента с собственият ми живот. Няма да казвам какъв интерес и колко интересно беше през цялото това време. Защото да наблюдаваш всички процеси, които стават в тялото ти и резултатите, които се оказаха далеч надминаващи това, което аз исках. Разкажи ми какво правеше, какво забелязваше в хода на лечението, за да се стигне до крайния резултат. Сега, стигнахме до лимфата. Значи, че тя всъщност е най-важното, наистина е най-важната част от човешкото тяло. Както каза доктор Папазова, тя първа се образува в ембриона. Чак на 5-тия месец от развитието на ембриона се образува кръвоносната система. Лимфната система е километри по-голяма от кръвоносната. Тоест, тя е фундамента на човешкото тяло. Тя е все едно една къща да се построи и да ни е абсолютно без значение основата на къщата или на сградата каква ще бъде. И всъщност всичко в съвременната медицина се лекува, следствията, но не причините. И така стигнахме до ухото. Аз реших, че през ушната мида, защото лимфата тече, още веднъж казваме, от крака към главата. И тя бута със себе си токсините или различните отпадъчни от метаболизма на клетките в човешкото тяло. Както знаеме, доктор Папазова я слушах, имаше лекция преди няколко седмици. Значи, ушната мида има формата на бъбрека. И са свързани. И се оказва, не че са свързани, това всъщност е изходната точка, изхода на меридиана на бъбрека е всъщност ухото. И хората, които се чудят защо ги болят ушите, аз първо казвам да си прегледат бъбреците. Това е нещо, което вследствие на голямата причина, че нещо се случва в бъбрека. И като разгледах функциите на меридиана на бъбрека, всъщност категорично реших, че ушната мида ще бъде нещото, от което аз ще започна. И една от функциите на бъбрека е да прави урина.
По метода на подобието. Реши да използваш Реших да използвам уринотерапия, която аз в предишен период съм се запознала. Аз съм била в Индия, там се запознах с едно общество много интересно, което са... Ще направим тема за уринотерапията. Така, това е много широка тема. Кажи ми, какво избра обаче от уринотерапията, защото тя също е и избрах следното. Сега, хората, като се чуе урина и викат бабешки неща. Скъпи зрители, най-върховният биопродукт, нали всички в момента искаме всичко да е био. Да. Най-ценният биопродукт се нарича урина от собственото ни тяло. Това е продукт, изработен от собственото тяло. И когато Твореца е създавал човешкото тяло, той така е създал, че човешкото тяло да може само да се лекува. Тогава нито е имало лекари, нито е имало клинични пътеки и така нататък. Закодирано е всичко да се саморегулира и това си е така наречената холистична медицина. Тоест организъм ни подава едно хомеопатично лекарство. Най-великата хомеопатия се казва уринотерапия. И много моля хората, които викат бабешки неща, не знам си какво, гадно. Те тръгват от пантивека, затова може би ги наричат бабешки неща. Над 5000 годишно е учението. И всъщност аз реших, значи, ушната мида и урината. Да. Направих си една схема. Пих първо неварена урина. Така. Резултатите не се показаха такива, каквито трябваше да имам аз като очакване, но искам да кажа, че аз съм била твърде зле. Тоест, твърде зле значи съм имала много паразити и вече направили колонии в тялото ми. Само тъй като аз ти казах, че ще направим отново тема, само да кажем на зрителите, които сигурно си казват, паразити аз нямам, всеки има паразити. И то много и разнообразно. Всеки човек има паразити. Всеки човек, например, аз имам домашен любимец и на него всеки месец му давам хапче против паразити. Питам на някои скъпи зрители да ви дава хапче против паразити. Добре, само... Всички проблеми идват от паразитите в човешкото тяло. Айде да не е всички, една значителна част от тях. Мен ми е любопитно, къде слагаше компреса с урина? Да, благодаря за въпроса. Задната част на ушната мида открих в функциите на меридиана на бъбреците, нали, тук и на ухото, се оказа, че задната част на ушната мида са зоните на така наречените дзан органи. Това са органите в човешкото тяло. Нека да не забравяме, че всичко е енергия. Че, нали, една велика формула, че енергията е равна на МЦ квадрат, всъщност, че всичко и материята, включително и енергия. И това е енергия, само че честотата на трептене е различна. Така е, да. И така... Боже, Стане, трябва да направим 5 теми. Моля те конкретно ми кажи какво направи и какви бяха резултатите. Започнах да варя урината, значи с прясната така наречена, се оказа, че резултатите не са такива, каквито аз бих искала. Започнах да пиеш варена. Започнах да варя и компреси. Най-живото спасяващото нещо за много зле хора, които са преварена урина до 1/3. Друг път, или в книгата, наистина в книгата е написано всичко. Пътят на лимфата, ключ към живота. Слага се компреса, той извлича токсините и той е благодарение на два много прости физични процеса. Осмоза и дифузия. Едното извлича, а другото вкарва в лимфата урина, която лекува вероятно и със своите свойства като състав, но най-важната характеристика на урината е нейната честота на трептене. Вибрацията. И всъщност този метод е един изключително вибрационно, холистичен, бих казала, метод, който това е най-съвременната медицина и според мен медицината на бъдещето. След колко време видя резултата? Видя, че започва... Много бързо. Например... Защото обикновено хората не се спират на тези методи, защото решават, че отнемат много време. Колко горе да се пукнали бучките и почва да тече. Сега в книгата, както видяхте, има снимки, които показват... Значи, аз съм заснела всичко. И искам да използвам възможността, дадената ми възможност, да благодаря на всички, които в този процес се включиха.
Фотографа Соня, моята приятелка Соня, засне над 2000 снимки има, които са показвали всичко. То не е само бучките, то е всичко по цялото тяло. И всъщност, на моя син искам да благодаря, който пък изписа голяма част от книгите от научните институти, които се занимават с паразити. И затова ние сме направили популярните паразити, които никак не са малко, които в повече от 80-90% от всеки човек го има. Да. Трябва да направим отделно тема за паразитите, наистина. Така че му благодаря и на него. Да. Благодаря на всички, които в този процес... Само горе-долу ми кажи някакво време, все пак да кажем след колко горе-долу. Процесът става на клетъчно ниво. Той не е бърз процес. Всеки меридиан, за да се пречисти, е нужно поне около месец, месец и половина. В зависимост от това колко вътре има лимфни възли, които са направени с колонии. Всъщност всички проблеми на хората идват от паразитните колонии, които се образуват в човешкото тяло. Запушват тия много финни сени. Те запушват и така енергията... И да правиш гимнастика и да пиеш 50 000 билки и най-различни добавки, нищо не става. Това от някъде трябва да се разрежда лимфата, а това може само чрез своята вибрация на този етап. Ти за 6 месеца горе-долу какво постигна? Аз за 6 месеца се отвориха зоните отзад на ухото. Но вече от тук нататъка за около 2 години и половина всъщност се прочистиха всеки един меридиан. Търпение и постоянство. Ама това е довело и до много други резултати. Няма. И би довело до много други резултати, освен до тези видими, които ти виждаш и които при теб се тази година ще направя 60 години. Значи, ето си, нямам никакви други промени по себе си. Да ми оставиш книгата. Това е и вътрешната, това е и външната красота. Разбира се, че е така. Затлачването, като красота не е физическа. Това е излъчване. Това е излъчване. Така че са нарушени, значи енергийните процеси се нарушават, когато се задръсти лимфата. Аз в книгата даже съм направила и видове лимфа. Тя е задръстена и инфектирана. От задръстената лимфа не може човек да умре. Но от инфектираната сигурно може да стигне до тежки ако пушиш, само ще си задръстиш лимфата. Но ако вече има инфекция в лимфата, това може да стане почти на 90%, да кажем, от паразит. Това вече са си най-тежките заболявания. Таня, канете отново да дойдеш при нас, когато да поговорим за паразитите, защото това наистина е бич, който не осъзнават 90% от хората. Благодаря на вашето предаване. Няма предаване, което да е говорило за лимфата. Незнайно защо. Това е тема, най-важната тема, фундамента. По повърхността и не влизаме в същината на нещата. Защото трябва с причините да се започне. Вие сте, значи, новатори, бих казала аз. Много ви благодаря и наистина това е в помощ на хората. Хората трябва да знаят, че имат паразити в себе си. Ще го направим отново. Благодаря ти, до нови срещи. Благодаря. Ще се възползвам от това да изглеждаме като теб. Благодаря ти, Таня. Благодаря. Всичко добро. Мила ми Мария, все пак това, което Таня каза, е изключително важно, но кажи ми движението на тази лимфа, ако приемем, че не е стигнало до такива задръствания, затлачвания, е свързано с движението на мускулите. Той да е стигнало, пак трябва да се прави движение. Тук си ми донесла, сме подготвили всъщност, защото си казала, че е много важно. Какво? Освен някой да ни помогне да раздвижим лимфата, имаме възможност да висим с главата надолу и да подскачаме на пружиниращ. Ако знаеш каква мускулна треска имам точно. Това е с отскачане. Малко ще ме изчакаш, защото ще ти изчакам, ти казвай защо трябва да подскачаме сега. Защото сега клапите ти се отварят и това вибриране отдолу почва да тласка лимфата в правилна посока. Така. И е супер. Тласка ми лимфата това вибриране, така ли?
и започва отток масивно отдолу да навлиза в долната празна вена и да се оттича. Навлезе ми лимфата на ляво. Добре, важно дори да няма точно батут, това може да си отскачане. намери нещо друго. Има батути, човек може да ходи да скача поне 2-3 пъти в седмицата. Хубаво е 15 минути на ден, ако може да скачаме. Аз благодаря на JK Fitness Market за тези батутчета, но сега ще слезем с теб, защото има и други начини. Сега експериментално аз ще съм. Кой да е? На една лежанка, обаче с увисване на главата, не е много приятно, уважаеми зрители, в началото. Аз като студентка си имах този навик, мислех, че поумнявам преди... Ще трябва да ми съдействаш. Така, какво правим? Мислех, че поумнявам преди изпит, като виса с главата надолу. Това е било така. Защото всъщност се увеличава кръвоснабдяването на мозъка. Дори и за красотата на лицето е важно. Какво правя сега? Трябва да седнеш тук и да си защипаш краката. Да седна? Ами сядаш... Крумче. Ето така, да, аз ще... Така ли? Да, дръж се. Ох, Боже, защо на всякакви щуроти ме подлагат? Аз не мога да разбера. Искаш ми сценарий за заповядай. Да, сега бавничко ще сваляме. Да, така. Да, може да ти пулсира малко пулса в главата. Нищо не ми пулсира. Изключително полезно, уважаеми зрители. Може да си го направите вкъщи. Вие направо ме обърнахте надолу с главата, ще се изпусна сега. Не, чакай, тук не трябва ли да ми се заклещат краката, Крумче? Трябва да се заклещени. Да, ето така, чудесно. И ми висиш си спокойно. Виса си, ти разказвай. Какво ме лашка, да, за да съм космонавт? Значи, отбременява се гръбнака, хранят се между прешените дискове, рехидратират се, освобождава се пространството за добра комуникация на периферната нервна система. Целият екстрацелуларен матрикс се раздвижва. Изключително упражнение просто. Изключително, и кажи, че не е толкова страшно. Какво да му е страшното? Може малко напрежение в главата да се чувства, но това е в началото. Но ако имате такова нещо, е чудесно да може да се въртите. Ако не е гимнастика с дигане на краката, изправяне на глава, изключително важно е това обратно въртене. Човек може на деца вика на масата да се качи. Викаш по-умно усещаш, че ставаш. Абсолютно. И аз помнях, мога да продължа. То ще се види до края на предаването. Ще продължа. Мила ми Мария, освен това, има и други начини. Нека кажем за прочистване на лимфата. Добре, и отвътре да се прави. Таня е разказала много интересни неща, описала е много добри начини, но храненето е нещо, което с теб сме говорили колко важно е за всички, за всичките ни органи, системи и за лимфата. Знам, че е така. Специално за хранене искам да подчертая, че ние се храним целенасочено да си задръстваме лимфата. Ние се храним с храна конфекция. И хората въобще, сега покрай закона на проекто закона на министър Москов, аз се разбрах как хората въобще не им пука за това, какво си слагат в устата. Сега ще им пука, защото ще покажем 3-дневен режим за пречистване на 8 литра тенджера, за да им запука. На доктор Грек Ашпи ли беше? Да, Грек Ашпи, който, както много други свестни доктори, са се опитали да дадат правилни решения. И тук, уважаеми зрители, нямаме 8-литрова тенджера. Но пропорциите са 8 литра. Да. Хората, ако нямат, могат на 2 части. 2 пъти по 4 литра. Ако може още по-голям асортимент от сезонни зеленчуци. Все зелени си избрала, виждам. Зелени, ми се иска да има и цвекло. Моля, има и репи. Но това всичко се използва. Най-важното, което аз би казва, но може би хората няма да го оценят, затова го подчертавам. Цялостна храна. Ние ще режем, защото вижте с каква тенджерка разполагаме. Но не всичко, тези няма да режем, нали? Да, но не трябва да се реже. Слагате колкото голям съд имате, трябва да е 8 литра. Ако може сега това да го напъхаш. Ще го напъхам, разбира се. Нищо не режете, нищо не стържете. Ще се вари 2 часа на тих огън. Да. Точно така. Връзка моркови с листата, подчертавам с листата. Кресон, селари. Тиквичка една ще набутаме, стига да може цяла. Колкото можете. Сега тая грамадна глава няма да стане. Просто трябва да ги срежем с теб, защото... Ето ти 2 стръка цяли лук с мустаците. Но с дръжките, с всичко, с корените, каквото можете да намерите. Колкото може повече зелени зеленчуци всевъзможни. Лук непременно трябва да има зелен. Освен зелените зеленчуци трябва да има цвекло. Може да разварите и чесън с люспата. Червено цвекло е много важно. Виж, каротиноидите, флавоноидите, антиоксидантите много са важни. Освен това трябва да ги имате и в пресен вариант след тия 3 дни. Е добре да ядете много салати и да ядете сурови. Само нека да кажем, че първия ден се взимат 3 пъти на ден, на обед и вечер по една това трябва да вари 2 часа, след това не се изхвърля зеленчука, стои в хладилника и от този бульон се сипва. Само казваме, че на затворена тенджера, за да остава всичко на да остане вътре, на много бавен огън варите 2 часа. След това прибирате и си правите за първия ден по около 700-720 мл, 3 чаши по 240 мл, обаче 2 пъти на ден се изпива по 3
чаши. Значи общо 6 чаши, да речем сутрин и надвечер. Да. Добре е да е по меридиана на бъбрека. Второто да е и пикочния мехур, значи между 3 и 7 да се изпият тия чаши. След това втория ден вече са 3 чаши, 3 пъти обаче. Не 2 пъти. Вечер преди храна. Само да кажем, че втория ден може да си долеете вода към тази, която е защото тук, бульона почва да свършва. но някаква изворна или филтрирана, да речем, да не е през кана, която е минала. да. След това, вече на третия ден, почваме да изяждаме и варените зеленчуци, като правим пак 3 пъти по 3 чаши и бульона свършва. През това време не бива цигари, ако може, кафе, евентуално само сутрин, но никакъв алкохол, нищо, което се отваря от пликче и се яде. Така обобщено искам да го кажа. Нищо изкуствено. Вземете си салати, сварете си един кафяв ориз, направете си нещо естествено, сгответе си, а не купувайте отвънка. Никакво суши заради паразитите. Нищо, което не е традиционно, не е българско, не е за сезона и не е естествено. Мария, тъй като Таня каза преди малко колко важни са масажите, и тъй като и ти ги казваш и сме си говорили, и имаме гостенка, всеки чувал, не чувал за лимфна система, е чувал за лимфен дренаж. Този прословут масаж. Така че Бойка Каламова е при нас отново и на мен ми е много приятно. Здравей, добре дошла. Пак Маги. Пак Маги, здравей. И сега ще направим този Това ли е най-отеклия пациент възможно? Ами не беше много удачно. Много клёшно. Кога се нуждаем от... Айде, нека да застана от тази страна. Кога се нуждаем от лимфен дренаж? Когато има оток, най-общо казано. И всъщност начинът ни на живот е такъв, че... Винаги има оток. Дори да не се вижда. Аз ти гарантирам просто. В крайниците говоря, да. В крайниците. Този метод лимфен дренаж е разработен миналия век, когато са започнали да правят операция на рак на гърдата, и са започнали да махат и лимфни възли. И тогава, когато няма път, през който лимфата да мине, непременно трябва да се увеличи скоростта на движение на лимфата. И лимфният дренаж всъщност е работа по повърхностната ливна система, която да увеличи скоростта на движение, намалява се налягането на повърхността под кожата и лимфата, която е вътре в мускулатурата, тя, понеже тече като течност, тръгва към там, където има по-малко налягане, тя излиза на повърхността. И по този начин, постепенно, много бавничко, с голямо търпение, работи се като вал с 1, 2, 3, 1, 2, 3. Просто много нежно, насилствено няма как да се... Да, тя не може да се движи бързо. Ако работим бързо, тя няма да се движи. Това си помислих при хора оперирани, да речем от рак на гърдата или някакви гинекологични операции, при които са изрязани, там са унищожени лимфните пътища. Как извеждаш тази лимфа, за да тръгне някъде? Постепенно ще регенерират, защото всичко в тялото регенерира, но до тогава трябва да няма втвърдяване на тъканите и трябва да се изтласква. Значи аз работя с такива случаи. Поне 2 пъти седмично трябва да се прави масаж и то е редовно, за да не се допусне оплътняване на лимфата, да стане гелообразна, защото тогава вече нещата стават много сложни. Аз съм виждала като камък. Тук ме сърди. Просто това е много сложно. Аз мисля, че всеки масаж има елемент на лимфодренаж, обаче и съм за профилактика. Да не чакаме да ни отрежат половината лимфни възли, уважаеми зрители, а да си ходим ежеседмично на профилактичен масаж, да тренираме. Всяка масажна практика работи отделно върху ще махаме лимфата. паразити и каквото друго, но това е много важно. Ако не скачаш на бът от 15 дни, за което много съмнявам, че има статистическа значимост, и наистина човек сам не знае с гимнастика как да си помогне, трябва масажите за мен са... Ние нямаме култура в България. Даже обикновения класически масаж има масажна техника, която се казва изцеждане, което е всъщност дренаж. Може ли да ми разказваш и да показваме как, откъде се тръгва, какво пак е затлачена лимфа си. При мекия целулит е един лимфен дренаж, всъщност това е антицелулитния масаж, лимфният дренаж, при мекия целулит. Ако говорим за вече лимфен дренаж като техника на работа, се започва винаги от изпразване на лимфните възли, които са в ингвиналната гънка. Така леко с притискане, как се го правиш? Изпомпване много нежно,
за да може да има място, къде да изтласкаме лимфата всъщност. Много логичен е масажа. Да. След това се започва работа няколко минутки върху бедрото, за да освободим напрежението върху повърхностната ливна система на бедрото. Това е скоростта на работа. Може да се работи... Това е много приятно за човека, който потрепевш. Може да се работи последователно, може с изтласкване. Първо се прави от горната страна. Няколко минутки. Идеята е да освободим място тук, да изтласкаме малко лимфата, за да освободим място. И след това вече, обикновено отоците, когато седим по цял ден, когато стоим прави, без да мърдаме отоците, тъй като лимфата спрямо земното претегляне пада надолу и реално оттока реално се получава около глезените. Оттам вече се започва много нежно, бавно, последователно оттичане до коляното. Като изцеждането е към лимфните възли зад колянна гънка. Започва се обикновено от предна част на кръка, за да може точно това помпане, което се прави на лимфните възли на ингвинална гънка, да се направи. Да. Работи се на кръчето. Зависи от състоянието. Значи, нали е приятничко? Сигурна съм, да. 10 минутки на предна част на единия крак е обикновено времето, което се работи, но ако има отток, изобщо не е достатъчно. Аз съм работила масаж на ръката час и половина, като съм намалявала 2 см обиколката на ръката. Когато вече е много изпомпана този отток се разнесъл. Обиколката на мишницата беше намалена с 2 см. Изключително бавничко, нежно и търпеливо. Ох, да, за масажиста сигурно е еднообразно, обаче... Не е еднообразно, той е въпрос, когато си обичаш работата. Това е, когато спуснеш релаксираща музика, той е като танц. Точно това ще да кажа, че няма нищо по-добро от масажа, от опитен терапевт, но го казвам, защото съм виждала, Бойка сигурно знае, едни уреди, които те се водят за лимфен дренаж, които те увиват и започва едно пристягане от пръстите на краката нагоре към тялото. Отпуска, след това пак пристяга от пръстите на краката, но няма как да прецени къде има повече нужда. Там няма детайлността. Ето тук, примерно, така много нежно, когато има подпухване отгоре, работи се от пръстчетата навсякъде. Освен това, тук в зоновата терапия е зоната на лимфата. Тук непременно се работи между. Равномерно навсякъде всичко се прави по един начин. Всички, които като станат от работното си място, виждат отекли глезени. Зад глезенчето. Изобщо нежно, бавничко, леко. Трябва да се Значи първо предната част на краката, по 10 минути на крак, когато няма сериозен проблем и след това тялото се обръща, клиента ляга по корем, изтласкването тук в края на краищата. Работи се под бедрите, след това вече се дообработва бедрото, разбира се. Връщаме се на бедрото и се обработва бедрото. Тъй като говорим колко малко, като че ли и накрая се завършва пак с изпомпване, за да има място, като обърнем тялото, защото пак към ингвинална гънка изтласкваме лимфата от задната част на гръбчето. На ръчичката по същия начин, да. Там обаче се работи на Замислям се, че разбрах, говорихме допреди маничко колко малко се говори за лимфата, за това колко важна е лимфната система и разбрах, че ти си писала нещо за лимфа и не си открила почти нищо в учеб. Не почти нищо, но много малко неща, които са ти вършили работа в учебниците по медицина. Имаше изключително голяма информация за анатомията на лимфните възли, за анатомията на лимфните съдове. С анатомията сме докарали в съвременната медицина. Как точно работи? Простичкото обяснение как точно работи лимфната система го намери в старите учебници по масаж. Да, и всъщност всички... Тогава може би повече се обръщало внимание. Всички народи имат практики за изпотяване на организма, което всъщност е изхвърляне на токсини от лимфата. Всички имат... Сауната, парната баня. В България
поставянето на крачетата в сол, завиването с одеяло и пиенето на чай и това изпотяване, това е всъщност пак прочистване на лимфната система. Реално. Да. Вече има и уреди, детоксикатори, които да източват буклука. И ионната детоксикация, всъщност, която се прави, когато се потопат крачетата във вода, действително, понеже е електролит, лимфата, излизат в ионна форма токсините през крачетата. Възвръщаме се към корените. Виждате колко е важно да разполагаме с човек като теб. Бойка да е при нас, да поговорим за всички тези неща. Много ти благодаря, Мария. Обобщаваме с това, че е изключително важно да се грижим за лимфата. Кръвни изследвания си правим често, лимфата не изследваме, но да знаем, че тя е не по-малко важна. Няма много параметри, но имунните показатели могат да дадат и в кръвта, лимфните показатели могат да дадат някаква идея, но идеята е човек непрекъснато да прави профилактика.